Mola? Bak. Daj pak. Ej, ej, kaj pošće ne važan, kaj će ne važan. Ej, ej, sam spet putki, samo da im pokažem. Ej, ej, želite vi bramčat lesu, ще го докажем. Ej, ej, пред моето тук чакам да ми свалят багажа. Чуват какво правим, брат, преди авият мисли, че си правим тъшак. Черен джам, бял жестак, с нещата пълен тролово и висак. Кажи какво трябва, брат, или го вай мили, ще направим контакт. Стъпи към палета, гледам, нямам контакт. Топа на индустрията и това е факт. Това е факт, това е акт. Много груп, по брак, дигай труп. Ръцете дигай, кой не без мене кита да не види. Звучат всичките шуми. Има ли интриги? Само как и виж се превземат и надуват тия миди. Направо кълниги. Искрено и лично за мен безразлично. Дали некой от тия безличите ще се обиди. Между мен и жена ти поиди. Има ли стриди? На София там малко да види. Преглед тести ти я връщам по спиди. Гонзалес, мишките да палят. Това моето го нема и в дебелите книги. Ей, ей, кай поще не важен, кай че не важен. Ей, ей, сам с пет путки, само да им покажа. Ей, ей, жените ви бръмчат лесно, ще го докажа. Ей, ей, пред моите тук чакам да ми свалят багажа. Какво правим, брат, преди авият мисли, че си правим тъшак. Черен джам, бял жестак, с нещата пълен тролово и висак. Кажи какво трябва, брат, или го вай мили, ще направим контакт. Стъпи към палета, гледам, нямам контакт. Топа на индустрията и това е факт. Опа, та стара комбина, ще ги заринеме от наркотици, не е лавина. Всеки път, всеки го правим Хирошима. Чува псевдонима, става уязвима. Пълно е с газета, но псевдо има. Тук чипам жена ти, майка ти ще ни снима. Беше пияна и левахме я трима. Ако минала е през мене, значи диплома има. Дай да мачкам два чифта цици. Вижим на кордон като политици. Те пеят за живота ми бели птици. Рок-н-рол певици, кеши наркотици. Знам, че не важат и от нас се паза. Тия младите газета, всеки кирище на ласа. Знам, че ни мразят, ама пак се паза. Защото кеша и пътките при нас ще падат. И ще парат, какво ще правят, бе? Бащата видя ли сигурно какво се прави на парите? То момчето по сцената пада, те няма да падат. Евио, майката, виж са, въщо е на тебе да ми е добре, а на мене бал съм ти майката, брат не. Чуваш гласа ми, не мога повярваш какъв е то нашия стил безпредолно. МБТ Марсо, Джони Уокър, Мери Джейн, Чичо Коко и купона бетоне. Ако питаш какъв е колана, си Луи Витон, защото Бредлин е в тоне. А звука от турбини и цилиндри, 100 от генерацията в пълен синхрон е. Да, в пълен синхрон е, да. Карам и свивам, дай лиш